Ево, здравей, Слави. Ето ми е скъпана. Много съм се забувала и много съм ядосана. Да знаеш, че от видеото, което направихте с Евгений Димитров, разбрах, че Евгений Димитров много го достава, ще му звъниш нощем. Ох, да мечтая да ми звъниш нощем. Казваш, скъпа, ще ти звънна и ми звъниш и цяла нощ и аз мога да ми спа. Сега се къпах, се забелязах. Само заради това опорих от това да не дей. Любовта ни после много по-ме под крилата. Слави, макар моля ти се, Евелина, ходи да пазарува. Евелина, правя видео. Айде, пак се завърнах, докато почна видеото. Искам сама да си правя видеото, защото те се появи Евелина и се завиждах Слави. Евелина, дай ми снимката на Слави само. Правя видео, оставете ме. Не мога да направя видеото. Тук включа таблета, един таблет ми по време. Като ме видиш нещо, ще не ме и почваш. Аз като видях пред влазния Карбовски мръсния, чувате го търси Карбовски. Знаеш, Карбовски кеше, Слави да се такива. Те са кандидето на Слави, такова ми пускайте от Ръския мръсния. Олете сега се Слави да се ожени на 4.10.2025. Слави, не ми трябва репетиции. Искам на стадиона, дори не ми трябват много хора. Аз си ти на стадиона. И кои бяха седете на срещата ни в Стара Загора? Кои? Пак ги дрог, изречи, и да ви кажа, че толкова години че сте се оженили. Сега се отлагал. Днеска оболяха и мене краката. Идваш, вземи си възла, вземи си спри, вземи си неща, заедно се лекуваме. И вкъщи. И сега си вярва на Суликово лекари. Защото веднъж каза, баба, сега пеората, сега ти Радко ти подарил. И втори път, дето казали, айде бе, естествено се обаждайте, включаме. Почвам да си правя видео от Суликово да ми пускат неща. Спрете сна, защото ми писна. Приятел, какво значи приятел? Да се издигате при мене, Бог да ме накаже. Евгений Димитров, става за по никъде, ми се вземе, общо има се Димитров става. Нищо, оня тартак става и за так. И тя вече. Малко се спрете. Има много нахални хора. Евгений Димитров. Щом изкуственият интелект вече прави Слави, вземи на твоя чат GPT, аз се чувам чат GPT, пуснах един, викам, Слави ще дойде, той нищо не говори, Слави си платил по-скъп чат GPT да отговаря. Айде, ама ако те излъже, кажи кога ще се бъде с Андриана. Айде, питай го. И ми казва датата 4.10.1965 и 18.10.1966. Айде, казва. Да видиш, че ако е умен, ще ти кажа. На 4 октомври 2025 ще имате концерт с Андрея на стадион Пиан. Изобщо не е важно стадион. Студентите, циганите, грисе, ето е. Ляво дъжда е опасно. Грисе мангалки, другите вече свободна. Каква дисциплина имате в фирмата? Те ни вървят нещата, те разбрахме, тя се разбира от нас, ти отворили портите. Защото ще или да ми го хвърли. Его е този обусник. И да свикаш като целун, и няма да се хилиш и ще спреш да споделиш, това ти прати къде си къпиш. Виж колко съм красива, дори и така. Това означава, че пак ме пощадил Бог, защото тебто са катили с новото екип, така без екип, така. Имах тук едни агресивни тинейджери, направиха фалшиво дело срещу мене, обяви, казах да дойде, пратиха ми служебни защитни в Сави го няма, Сави и в съда. Съда, Силки Ручевата го държи, Грозданка Ручевата го държи, писах до комисия за защита от дискриминация, он една цигари. Вие цигарите само дискриминация. Гледам само, защото искам това 40 хиляди. Аз ти искам 40 милиона минимум, бе. Милиарди, че нямаш. Защото 3 милиарда и 300 хиляди лева е за моя целувка. Гледай как се това. И се разтапям чак отдолу. Може всичко да се види. Се успокоява. Много ме дошли Слави. Аз роден за те спокойно, му красива весла. Ето, що не мога да спрем всякакво? Не мога да имаш всяка, не мога да имаш всичко, не мога да имаш мене всякак. Драма, днеска да се кажеш. Така ли? Се правим етап, се правим директно. Кога ще живеем заедно? Няма право никой други да общува с тебе. От години го разказвам. 30 години. Тук мен се изрази. Айде си, вече това е лято. Че не може да ме вземеш лятото. Какво става това лято? Андрея не става да изпали. Тъй ли? И аз ти казвам, друго проблеми вече отдолу ще имам, защото се спал с мене, а ти почна да ми кръгата. Тъй ли? Ще дойдеш, айде да не почна пак от вчера. И той е страх да те бият, ти те предеш. Какво като са нападали? Ами ако се възмирил, нека си. А с мене никой няма да напада. Шест пъти го ще викна, ама се изрази, като трябва да се вика някой път. Че беше когато човека го говорим, а ти какво си вика, застанали транспорта, знаеш, ти ми предлагаш брак през февруари 2023. Добре, бе, аз как ще върча? Макар че ме като продукт ми бяха, ти трябва да ми осигуриш, трябва, даже аз ако съм
че ми кефе, брат, защо да ни дам пари? О, скъпа, в толкова часа ще пратя пари. Тук и СП наблизо имаме. Пратимете на 7510042915. Дай ми адрес, де. Ама вечно загадъчно. Ако искаш нещо загадъчно, излезем на сцената ликавица, там загадката. Иначе в живота вече прекалено загадъчно стана, да ни си даваш телефон, какво си, да те проиграват. О, Радко участвал в убийството на Сияна, какви теми включвам, дойде по интуиция. Така. Оня ден, викам, Райко, там ми се показва, гледах едно предание Константин и Надя. И му казаха на Константин, че много кръшка Константин и София Маринова и Емилия не може да пеят. Тя да даваха гласът на България Дони. Те ли, аз сега да отида Дони. Дони на 5 декември се приготвили с жени за София Маринова, защото той е убиец на Киро Манчко, пък тя е убиец на човешки мечти. Тя ли като може Киро Манчко да говори тук, отиваха неща. Ти по-рано беше суеверен да знаеш на концерта с мен с десен кръста постай. Ако аз съм си повредил нещо, като тя, аз когато съм болна, ти не мога да се грижи за мен. Слави, да се грижим за себе си и се ожени за мен. Не по-ще видим на Каменчар, Фили Караванов. Той са двамата обрусници, който един ще падне на земята, защото цяло лято тук имаше проблеми в Търно. Бог те насочва. Ти не вярваш, Бог ти е то очевидно вече. Да не казвам, че да. Но тъй, подиграва се на Сен Кучев, Сен Кучев в изрода, мъж пада са драка и те го лансират битви. И стане битви и те. Казах ли ти, че ще прави Димитров загуба за битви? Не съм ти казал, когато ти се напада, звъня съм длагата, аз към няма да го убивам. Кажете му, четете те. Аз усещам по интуиция, когато истинските така. Гърбана Бършваро със сигурно те излъгала. Да, съм се този. Но не стане. И искам Скотланд, тя те пазят мене. Как ме научих английски, даже американски английски от тебе разбрах, че има американски английски. Да, признавам, че от тебе разбрах, че си педерас. Не искам педерасни неща. Как каза, мога би те, мога би те. Евгений е много възпителен. И чумата ще го тръщне Евгений утро. Точно едно пиздрото агресираше до преди. Аз го лекувам от разстояние. Всеки ден шамари трябва да е точно много. Дето не ме видяло 3 часа хората пушат. Вие да не сте отишли там да пушите. Първото, което в фирмата ти не трябва никой да пуши и искам да се обезрят всички близки познати, да ви приятели, не дай си Боже някой да е пропушил. Така, колко години се бори с тези да пушенето? Сега е отишъл грозно за стената, хвърля, придите, хвърля, да пуша. Я покажи какво си на пазарова. Това хляба, покажи бе, да виждате. Слави латока при мен може да е всичко. Аз съм скръм да покажи. То за парите. Аз му обяснявам, 100 години заради Велина няма и пари, защото имам тежки кризи с това. И Велина оня път показва. И как се засипиш? Такива сърцераздирателници. Ето е кола. Виж каква кола. Тихо. Тая кола е лека. Вместо кафета и аз като пия нося. Обаче денем с Преславен и не може да я нося. И после в последния печерен съм гледал камера още завърнала се. И обяви някакво участие в Пловдив и Велина уж, защото не го вижда на живо, като руси на живо. И Велина се оплашите на така. Александров, ако ти завиждат и те на стола, като освен побъркане бърнаут и Мислав Йотов в изрода да пукне Мислав Йотов и Георгина Кова да пукне. О, някой ще насъпи, какво ще тъпи? Какво са прибрали 4 плюс шефа си? Бил комерциален, Беляна не имаш да пукне. Не за първи път. Какво пишат, че хубаво мирише. Тебе сте прави реклама. Така. И оная, Ани Сайш мърсата дойдя, да мога да прави реклама. Всичко мога да прави. YouTube е мой, аз съм кралицата на YouTube, затова хората не повече YouTube. Айде бе, те казаха неделчите и слави, аз мога общувах много хора, не сексуално. Тъй, че на тях не ти трябва дори да общуваш с никой дружна. Както и мен ме напряга. Аз съм красива дори така. Има хора изблещени, някакви изроди, след това Ганча Мърша, Радков застанал да не е среща стана. Хубаво е, Камен дори да се организира. Той до някъде трябва да се отблагодари и дет ние го издигнахме в БНТ 1, защото аз писах на беше да ги объркам с бедилости, защото сега се къпак спа, малко съм съдена. И така. Когато съм съдена, мога да кажа нещо. Станиславе, спала съм цял ден, защото наляво морда. Ти длъжен си такова на работа. Те ти като ако те боли, къде искат да си спъдят от фирмата. Не им досажда на тях ела при мен. Тук имаш някакво следващия място. Ма ти не си мисли, че като си известен, че нямаш никакви вещи. Ето тук, когато ни прави секс, виж, точно какво. Ама ти ще му обича сега. Така, слагам очилата, розови числа, някой махне там. Сега да похваля едно предание диви и красиви слави, ние си гледаме романтични неща. Ево, да кажа, това кой? Печени, белени, пъстъци. Да ги Ирина избила, сепките. А не ги това това плана. Това съм аз. Това плана. Вземете с марка за мен.
Не, Анна се поджила да внимава, защото някакъв път ми краде нещата, правят с един Мартин Валериев от Костадил от Липове, а той трябваше да го правим аз с Слави. Какво ми крадете? Вие крадете, без мое разрешение, нямате право. Слави, ако искаш някой да съдиш за авторска броя, какво се е това? А чувате да тръщи, София, ти не трябва да искаш нито по първи, нито третия начин, а по втория, защото ти си второто дете, ясно, от 2 4, ти казва Дорионе изрода, защото на министър Требен Бог му показва, той е бителен към мен, ще писата в преди съм теми. Да, ама аз тук знаеш ли, в момента едната ти трябва да би има нужда от решение. Знаеш, че ти постоянно трябва да даш пари само на мен и без и уния от